Не помня вече колко отдавна в моя канал не бяхме правили ревю на лаптоп. При това много от вас са ме молили през годините да правя ревю, ревюта и тестове на геймерски лаптопи. Работата е там, че лаптопи за тест и ревю се намират доста трудно. И затова бях изключително доволен, когато моите партньори от Yon Computers, вашето място за избор на хардуер и геймерска периферия, с код за отстъпка AndroVlog, се свързаха с мен и ми казаха, че имаме ето този супер як геймърски лаптоп на MSI за ревю тази седмица. MSI Vector GP7713 VG идва с заявката да бъде абсолютно безкомпромисна геймърска машина, която по никакъв начин не отстъпва на своите настолни колеги. Ние обаче, като едни хардуерни маняци, първо се интересуваме от това какво се намира под капака на този лаптоп. Процесорът от 13-то поколение на Intel, говорим за Core i7-13700H. Нормално, като за мобилен процесор, базовата тактова частота да е малко по-нисичка, 2,4 ГГц, но силовите ядра могат да се бустват до 5 ГГц. Самият процесор има 6 силови и 8 економични ядра, знаете новата архитектура на Intel. Силовите ядра имат Hyper Trading, което дава общ брой от 20 треда за този процесор. Би трябвало вече да знаете, че 13-то поколение процесори на Intel означава, че се поддържа DDR5 памет. И тук лаптопа не разочарова, той идва с 2 по 8, общо 16 гигабайта DDR5 памет, работеща на 5200 МГц. Лаптопа идва с NVMe SSD с обем от 1 терабайт, което е чудесно. Хващаме яд, когато видя как повечето лаптопи идват с много малко пространство, а добавянето на допълнително пространство в лаптоп не е чак толкова проста задача, колкото това е при настолните компютри, така че тук се радвам, че не е направен компо... компромис и още от самото начало имаме пространство, което би било достатъчно за нуждите на повечето потребители. И за да завършим с обзорът на хардуера, който се намира под капака на този лаптоп, нашата машина е оборудвана с RTX 4070 8GB видеокарта от последното поколение на Nvidia. Която подозирах, още преди да съм направил гейминг тестовете, че ще се представи страхотно на игрите. Ще видим това след малко. Когато разглеждаме лаптоп, обаче, трябва да обърнем внимание и на други неща, освен видеокарта, процесор и памет. Може би най-важното от тях е 17,3-инчовия IPS дисплей с чистота на опресняване от 240 Hz и резолюция 2K. И още казвам 1440p. Аз сам се убедих в качествата на този дисплей. Освен страхотните цветове, бързото опресняване се усеща веднага, както се каза още с първото преместване на мишката. Корпусът на лаптопа е направен от черна пластмаса, дизайнът е сравнително консервативен, машината би се чувствала еднакво добре на мястото си както в работна обстановка, в някой офис, така и като част от геймърски сетъп. Няма кой знае какви своеволия на дизайнерите в опит да се правят на оригинални, единственото, което издава геймърската природа на лаптопа е светещата клавиатура, която е дело на производителя SteelSeries. Тя разполага с деликатна RGB подсветка, която има независимо адресиране на всеки един бутон. С помощта на приложението SteelSeries GG може да контролирате тази подсветка, ако имате такова желание, разбира се. Клавиатурата също е много приятна за натискане и тъй като е произведен от SteelSeries, вероятно ще издържи на по-интензивна употреба, например при гейминг. По отношение на функционалността, от дясната страна имаме отвори на десния говорител с мощност от 2 вата и 2 USB 3.0 порта. След това имаме един от вентилационните отвори, който продължава и назад. В задната част откриваме мини дисплей порт, порт за LAN кабел, HDMI порт и букса за захранване, която в първия момент може да се сбърка с друг USB порт. Нататък виждаме друг вентилационен отвор, какъвто имаме и от лявата страна на лаптопа. Там се намира още едно USB 3.0 и също USB Type-C, което обаче идва от видеокартата и може да се използва като дисплей порт, ако имаме такъв кабел и монитор, който го поддържа. Накрая имаме една комбинирана букса за слушалки и микрофон и отворите на другия двуватов говорител. Ако обърнем лаптопа отдолу, може да разберем повече за доста сериозните усилия, които са положени в посока охлаждане. Едно от най-важните неща за един лаптоп. Имаме два турбинни охладителя, както и широки вентилационни отвори. Прозират също сериозните медни тръби, предназначени да отвеждат топлината от горещите компоненти. И няма как да е иначе. Ако искаме да имаме висока производителност, и процесора, и видеокартата е необходимо да имат добро охлаждане. Лаптопа е оборудван с последно поколение Wi-Fi, което може да се възползва от 6 ГГц мрежи. Моят домашен Wi-Fi е само 2,4 ГГц, но въпреки това бях в състояние да свалям игрите от Steam с 20 MB за секунда, което е горе-долу същата скорост, която ги свалям и по принцип с кабела. Последното нещо, което отличава един лаптоп от настолния компютър и няма как да не споменеме е батерията. Vector GP7713VG разполага с 4-клетъчна 65 Вт часова батерия. Първият гейминг тест, който изобщо направих, беше именно на батерията, като играх Cyberpunk 2077 на резолюция на екрана 1440p и хай настройки. Батерията издържа точно 50 минути. При нормална работа, която не включва нон-стоп интензивен гейминг, батерията би издържала доста повече. Едва ли обаче някой очаква да може да играе само на батерия продължително време. Затова предполагам, че повечето от вас искат да разберат резултатите при стандартните гейминг тестове, които бяха проведени с включване на 240 ватовото захранване. То самото, както може да забележите си, е цяла тухла, за да може да осигури необходимата на хардуера мощ. Преди да видим игрите, първият тест по традиция е този на процесора. Колко добре се справя Core i7-13700H с Cinebench R23. Ами, доста впечатляващо всъщност. На студено, т.е. при току-що включен компютър, се постигнаха най-добрите резултати от малко над 20 000 точки на мултикор теста. При вече загрял компютър резултатите паднаха малко под 20 000, точки и в този диапазон. Това е резултат съпоставим с този на Ryzen 7700X от последното десктоп поколение на Ryzen процесорите. На Single Core теста получихме 1691 точки, което също не е зле. При продължително натоварване на всички ядра на 100% с трота от теста на Cinebench R23, процесора достигна температури от около 94-95 градуса Целзий. При повечето игри, обаче, както ще видите, той стоеше в рамките на 60 и няколко градуса Целзи. И така, време е най-сетне да видим как нашия лаптоп се представи на игрите. Извърших тестове по два начина. На стандартната за монитора резолюция от 2K, използвайки дисплея на самия лаптоп. И също свързайки чрез HDMI лаптопа към моя 4K монитор и тогава тествах как машината се справя на по-високата резолюция. На Full HD не съм тествал, понеже прецених, че няма смисъл. Ако се замисляте за лаптоп сетъп с външен монитор, това е много добра идея. Външният монитор може да се използва като втори екран, както виждате тук, или може да се затворите лаптопа и да си цъкате само на големия монитор, точно както това би било на настолен компютър. Само, че с хардуер, който взема с пъти по-малко пространство. Първата игра, която тествах беше по традиция CSGO на максимални настройки. О, колко гладко изглеждаше геймплея на тези 240 Hz с оригиналния монитор. На 2K резолюция получихме средни 305 кадри за секунда. Това е идеално. Точно това, което искаме при опресняване на монитор от 240 Hz. На 4K получихме също чудесния резултат от 161 средни кадри за секунда. Продължаваме с класическите заглавия GTA 5 на максимални настройки. Първоначално реших да съм оптимист и включих и антиалязинга също на максимум на резолюция 2К. Машината се държа геройски с около 50-60 средни кадри за секунда. Реших да съм справедлив и проведох теста отново този път без антиалиазин, както обикновено го провеждам. И тогава получихме очаквания резултат от над 160 средни кадри за секунда на повечето сцени. И накрая повторих теста, само че на 4К и там получихме между 70 и 80 средни кадри за секунда. Следващата игра, която тествах на Extreme Preset беше Forza Horizon 5. На 2К получих добър резултат от 78 средни кадри за секунда. На 4К обаче кадрите паднаха под 60 и затова реших да проведа теста отново само, че на утра вместо на екстрим пресет и тогава нещата си дойдоха на мястото с 62 средни кадри за секунда. Само да вметна, че на всички игри, които тестахме в температурно отношение, видеокартата ни държеше около 67-68 градуса Целзий което си е направо добре, имайки се преди, че е лаптоп и видеокартата се натоварва на 100%. Процесора също се държеше в рамките на 60 градуса Целзи, малко по-низки температури с 1-2 градуса от тези на видеокартата. Следващата игра, която разцъках, е една от любимите ми, Call of Duty Modern Warfare 2. Използвах максималния Ultra пресет и постигнах 139 средни кадри за секунда на 2К, при 116 минимални и 174 максимални. Много добре наистина. На 4K кадрите спаднаха почти на половина с 81 средни, 64 минимални и 100 максимални. Нямаше как да на и Horizon Zero Dawn. Тук получихме 93 средни кадри за секунда на 2K и 50 на 4K при Ultimate Quality preset. Значи определено ако ще играем тази игра на 4K, ще намалим настройките с една идея. Още една игра, в която главната героина е бойна мацка, това разбира се е Shadow of the Tomb Raider. Тук освен на двете резолюции, по традиция също трябва да се тества с и без Ray Tracing. На 2K с Ray Tracing на Highest присет получихме не лошия резултат от 66 средни кадри за секунда. При същите настройки, но без прословотия Ray Tracing, кадрите скочиха до 101 средни. Наблюдава се, че при третото поколение карти на Nvidia с Ray Tracing, поддръжка тази опция вече не намалява с 50% FPS, а само с около 35%. На 4K Ray Tracing играта едвам се крепеше в рамките на допустимите 30 кадри за секунда, без Ray Tracing обаче вече постигнахме малко по-нормалните 47. Направих и доста тестове на Cyberpunk 2077, тук трябва да се изключи dlss и AMD Fidelity FX, за да получиме обективни резултати. На 2K реших да съм оптимист и да включа рейтрейсинга с на утра присет и се получиха доста слаби резултати от 25 средни кадри за секунда. На 2K утра, но без рейтрейсинг, вече се получиха по-нормални за игра резултати от почти 60 средни кадри за секунда. При същите настройки на 4K имахме около 24 средни кадри за секунда. Реших да намаля малко настройките и пробвах на High присет, където на 2K вече имахме средни 62 кадри за секунда, а на 4K те бяха 27. Накрая тествах и популярната игра Fortnite на Competitive настройки. На 2K се получи страхотен резултат от 250 средни кадри за секунда, което идеално се пасва с нашия монитор, докато на 4 к те бяха също абсолютно достатъчно с 175. Забелязва се, че на 2K реално сме ударили по-низки минимални кадри едва 28. Това вероятно е било някакво моментно насичане на играта. В заключение, мога да кажа, че лаптопчето на MSI се справя завидно добре с игрите и спокойно може да го използвате като основно геймърско PC, ако приоритизирате малкия размер и преносимостта. Лаптопа предлага и не лоши възможности за апгрейд, като дъната платка притежава два слота за памет, и може да знамените съществуващите с до 64 гигабайта RAM. Имате също два M2 слота, поддържащи NVMe SSD-та от четвъртото PCI поколение, ако случайно имате нужда от повече пространство. MSI Vector GP77 не прави никакви компромиси, но идва на своята цена, която е от около 5300 лева на сайта на Neon Computers. Точно тази бройка обаче, която разопаковахме и ползвахме единствено за това ревю може да се закупи с пълна гаранция от сайта на Young Computers на специална цена до 31 март. Линк в описанието. Ако докато сте гледали този клип, изведнъж ви се е доиграл и не знаете какво да цъкате, може да погледнете моите предложения за 10 безплатни игри, които може да изтеглите от Steam в клипа ми за безплатните игри. Ето тук. Това беше всичко от мен за сега. Пръснете един палец нагоре и ще се видим отново скоро. Чао, чао!